Сега започва нашето училище по красота и днес ще говорим за слънцезащитата през летния сезон. Вече първи плажове правим, първо излагане на слънцето, всичко, което трябва да знаем за защитата. В следващите минути ще ни каже нашият учител по красота Диди Помакова. Здравей, добре дошла! Здравей! Първо искам да честитя празника на всички наши зрители, защото днес е изключително хубав български празник. Безспорно е така. Така е. И разбира се, да се впуснем в нашата тема. SPF, слънцезащитните филтри са изключително важни. Слънцезащитната защита, както казвам аз, е на особено значение при всяка една кожа. Днес сме подготвили слайдовете и съответно нашите зрители ще видят всички фототипове, защото са различни съответно слънцезащитните фактори за различните типове. А всъщност SPF е защитата, която получаваме, купувайки си крем. Какво точно представлява тя? Защото като че ли не всички сме наясно точно за какво служи. Това е огромна тема и ние с теб разговаряхме, че ще я засегнем в един от следващите броеве, но трябва да знаем, че SPF, Sun Protector Factor, е защитата и цифрата, която показва. След мъничко в последния слайд всъщност на днешната лекция ще видим формулата, по която се изчислява и всеки трябва да знае съответно своя тип и каква е защита, нужната му защита, колко време може да преседи на слънце без да изгори. Добре, започваме. Кое е най-важното, което трябва да знаем за слънцезащитата? Типа кожа ли е определящ всъщност? Типа кожа, слънцегреене, всички ние знаем, че от 2 до 4 е най-силно слънцегреене. Последните статистики говорят от 11 до 5, че не трябва да се излагаме. Отивайки на море, ползвайки басейни, е много трудно, нали, през това време да не се показваме на слънце, но е много хубаво да бъдем добре защитени. На българския пазар е море вече от добри козметични SPF слънцезащитни филтри и продукти. Аз лично съветвам моите клиенти задължително да ползват водоустойчивите, защото излагайки се на слънце, ползвайки басейн или море, съответно трябва да бъдат водоустойчиви. Добре, така. Продължаваме напред. Разбира се. Първото нещо, което съм извадила е слънцезащитните фактори. Химичните филтри са естествени вещества, като бета-каротина. Не случайно няколко пъти ние коментирахме с теб, че моркова е изключително полезен и че го има във всеки един от продуктите, SPF слънцезащитните продукти. Свободните радикали днес ще ги споменаваме много пъти и за това съответно сме дали един слайд. Да разберем какво всъщност представляват те. Да. Свободните радикали са агресивните химични съединения, възникват под действието на ултравиолетовите лъчи. И за това е толкова важно да знаят и за това сме го подготвили за нашите зрители, за да може, говорейки днес за алфа и бета лъчите, съответно давайки разяснение кои лъчи са вредни и кои не, ние да знаем какво са свободни радикали. Защото не всички имат образованието, нали, дали химично, дали съответно, както мен, козметици, естетици, не всички знаем какво е. Мисля, че станахме ясни. Всъщност всички сме чували, че слънчевите лъчи биват А, Б и С, но каква е разликата и какво влияние имат върху кожата? За съжаление, последните статистики говорят, че е изключително пагубно излагането на слънце, макар че има своите позитивни, разбира се, свойства слънцегреенето. Много е важно да знаем разликата между лъчите, затова и днес сме ги подготвили. Алфа лъчите са 95% от слънцегреенето. Те са отговорни за изгарянето и са изключително вредни. Затова ще помоля колегите да прехвърлят слайда, за да могат нашите зрители да видят как ето ги слънцезащитните фактори, химичните вещества, като бета-каротина, което коментирахме. Така, да. Съдържат се в слънчевата светлина и общо взето са виновниците за изгарянията, за пигментните петна, за всички тези неблагоприятни явления върху кожата след летния сезон. Точно така.
За съжаление, много често след излагането на слънце, септември, октомври, често клиентите ми идват с дехидратирани кожи, с много повече бръчки, отколкото са били юни и юли, и за това, съответно, говорейки за свободните радикали, говориме и за вредите от ултравиолетовите лъчи. Винаги съветвам нашите клиенти и съответно зрители да не си позволяват в летните сезони изобщо не си позволяват всъщност да излизат без слънце защитен. Независимо дали отиват до плажа или отиват до мол. Да. Добре, да започваме с алфа лъчите. Какво представляват те и в каква дълбочина на кожата проникват? Алфа лъчите са, както казах преди мъничко, 95% и съответно те са отговорни за изгарянето върху кожата. Много е важно да се предпазиме. В много марки вече добри слънцезащитни продукти, съответно имаме SPF, съответно сумата или времетраенето, което можем да бъдем защитени, дали 15, дали 30, след малко пак казвам, ще разберем кое от нещата е нужно да ползваме, и съответно има и UV алфа лъчите, как проникват, и съответно отново стойността, която е нужна при различните фототипове. Отговорни, за съжаление, за част от раковите образования са точно тези алфа лъчи. Все по-често бича на 21 век коментират за раковите образования, и затова е хубаво да не се излагаме на слънце без слънцезащитен филтър. С цел много от зрителите, особено постоянните ни зрители, са чували, няколко пъти с теб сме коментирали, да не излизат без слънцезащитен филтър, защото така както един лист хартия се смачква, съответно по този начин слънцето вреди върху кожата ни. За съжаление, Гердана пречи на звука и нашите зрители много не могат да те чуят. Така, дали ще е добре може би или е по-добре. Да, междувременно, видяхме и бета лъчите. Да. Изпуснахме ги дори. Няма проблем. Тъй, че ти ще ни разкажеш. Те са само 5%. Те са само 5% от дневната ни светлина. Това са всъщност лъчите, които са важни за проникването. Те проникват на ниво епидермис, което ние с теб сме коментирали, че е външния слой на кожата, и всъщност тези 5% са отговорни за здравословния и хубав тен. Те са ни важни, за да наистина да имаме един здравословен и хубав тен. Лъчите на този етап статистиката говори, че не достига до Земята, и поради тази причина възможно е да не представляват опасност за хората, но новата статистика говори, че вече е толкова изтънял слоя, че възможно е озоновия слой, и е възможно да проникне. Всъщност, след като алфа лъчите са най-силни и най-дълбоко проникват в кожата, означава ли това, че винаги купувайки си слънцезащитно олио или мляко, трябва да гледаме то да има тази защита? УВ защитата срещу алфа лъчите? Да. Точно така. Голям процент от соларните лампи, защото нашите зрители ходят често и на солариум, подготвяйки се за моретата, от ХЕИ или така наречената РИОКОС в момента нова, изискват да няма алфа лъчи в лампите. Защото, пак казвам, те са отговорни за изгарянето на слънцето. Хубаво е да имаме защита точно срещу тези алфа лъчи, а да стимулираме тези 5% за един здравословен и хубав ден. Добре, всъщност, избирайки слънцезащитен продукт, трябва да имаме предвид и собствената си кожа, колко тя е податлива на изгаряне, всички тези неща. Как може всяка една дама, пък и господата вкъщи да определят своя тип кожа и съответно да разберат от каква защита имат нужда? Ето, за това съм подготвили с теб следващите 4 слайда. Фототиповете са 6. В България съответно се срещат само 4, затова сме подготвили само от тях. Имаме мулатки, разбира се, в България, но те, дето казват, моите клиенти са пришелци. Ето първия фототип, който виждат вече нашите зрители. Пипи дългото чорапче. Да. Като казваме фототипа, това е генетичната заложеност. Нямам предвид боядисаната коса и лещите в очите. Точно така. Фототип, точно Пипи дългото чорапче, това са скандинавския тип жени, бледи, много светли кожи, често придружавани с лунички. Видиме ли лунички, трябва да говорим за първия фототип, основния. Руси, червени коси, светли очи, те изгарят изключително бързо и при тях е нужна задължително високата защита. Говориме SPF 50 и нагоре.
То това си е направо блокаж на всякакви слънчеви лъчи. Така е, аз винаги препоръчвам за малките дечица SPF 50, високият фактор, защото тяхната кожа е много по-тънка, чувствителна и бързо реагира. И когато един голям човек, ако изгори, може да прибегне към слънцезащитните продукти, които са след, колкото и да го боли, знае. Докато едно малко детенце по-трудно може да обясни защо, как и за това да нямаме неприятните моменти, за това съответно винаги казвам SPF 50 в детската чанта. Вторият фототип виждаме вече. Да, втория фототип виждаме. Това също са светли хора, светли очи, светли коси, по-леко, излагайки се на слънце, могат да получат лек загар. Те отново са с сравнително светли коси и светли очи, т.е. сини и зелени. Наблюдават се и зачервявания, поне това, което ти си ми казвала, по светлата кожа, които могат да бъдат задълбочени от слънцето. Точно така. И затова е хубаво наистина отново да имаме висок слънцезащитен филтър. Какво имаш предвид под висок? Отново 50 или може... Можем да си позволиме 30-35. Аз винаги казвам, че 30-ката е универсален продукт. Нали? За първите дни дори фототип 2, фототип 1, ако нямат 50-ка, добрият вариант е 30. Или ако сме в първи или втори фототип, в първите дни на слънцегреене излагането да е високия филтър и след това да се отиде на по-ниския. Добре. Това е правилната формула. Третия тип виждаме също. Третия фототип е класическата европейка. Голям процент от българките спадат към този фототип. Светлокестенявите коси, кафяви очи, матова кожа. Те изгарят само при много силно интензивно слънцегреене и за това е добрия вариант да се започне, пак казвам, първите дни около 50 и след това задължителната защита 30. Аз лично не съветвам своите клиенти под 30 да падат. При клиентки, които искат да имат добър слънчев загар, искат бързо да се случи това нещо, те отиват на по-малките филтри. Много често се започна хубава козметика да има с бързите автобронзанти. Те са на основата на кератин, това което изкоментирахме преди маничко с теб, и дават бързо слънцегреене и обработка точно на тези белачи, съответно с досека с кожата и слънцегреенето. Добре, добър вариант ли е, ако все пак изберем по-нисък слънцезащитен фактор, да го нанасяме по-често и така да увеличим защитата, или натрупването на количество по кожата всъщност не увеличава слънцезащитният фактор? Това е добър съвет, който дадете за нашите зрители. Съответно, ако използваме по-нисък SPF, е хубаво да се нанася много по-често и, както казахме, задължително след като сме излезнали от басейна или от морето. Дори голямия процент, които са водоустойчиви продуктите, аз съветвам задължително след излизането от водата да се намаже отново нашият зрител, съответно. Тъй като водата, особено морската вода, е солена, оксидира и съответно спира действието на продукта. Имаме натрупване на активна съставка, но това не означава, че не можем да изгориме, ако се мажеме редовно. Пак казвам, озоновия слой е изключително изтънял и вредните лъчи проникват, за съжаление. Нека да разшифроваме тези 15, 20, 30, 50 SPF факторът, стойността му. Какво всъщност означава това? Ако кожата изгаря след 10 минути, нанасянето на слънцезащитен фактор с SPF 15, което е нисък, ни дава около 150 минути излагане на слънце без да изгори. Това е формулата. Тоест, умножаваме слънцезащитният фактор по времето, за което нормално нашата кожа изгаря. Точно. И така можем да разберем за колко време сме защитени. Да, и колкото е по-висок филтър, съответно толкова и нараства по времето. Добре. Диди, много ти благодаря за днешното училище по красота. Ще продължим темата, така или иначе с идването на летните месеци ще има нужда да говорим за това. Благодаря още веднъж. Аз мерси.